Като планински е в сърцето на всеки истински човек, живее името му свето, дошло от мрачен робски век. Мечти за правда и свобода говореха по път нелек, за щастието на народа се бореше и в студ, и в пек. До сетния си земен миг ще те носим в сърцата, поклон пред светлия ти лик, апостоле на свободата. Следва индивидуалния изпълнител Иван Владимиров при Народно читалище Светлина, 1927 година, село Бистрица, община Дубница. Специално за Василка, бившата кметица. Oh.